Всемогъщи Отче, дающи живот, достигам до трона на Твоето благодеяние в могъщото име на Исус Христос. Господи, Ти си възкресението и животът, в Теб няма тъмнина, поражение или смърт. В името на Исус отхвърлям и се отказвам от всеки дух на смърт, мрачност, отчаяние и разрушение, който се опитва да потиска живота ми или дома ми, чрез кръвта на Исус, пролята на кръста. Анулирам всяко влияние на тези сили на тъмнината върху моя дух, душа и тяло. Обявявам, няма да умра, а ще живея и ще разказвам за делата на Господа. Обявявам, устата ми ще Те славословят, а сърцето ми ще бие само за Теб. Господи Исусе, Ти, който победи смъртта, озари ме със своето светло, напълни ме със своя свят дух, със своя мир, радост и сила. Нека всяка тъмна и злокобна мисъл бъде заменена с надежда. Нека всеки страх от смъртта бъде погълнат от Твоята победа. Нека силата на възкресението действа в мен още днес. Скривам се под Твоята защита, Господи, и обявявам, че духът на смъртта няма власт над мен, защото аз принадлежа на Христос, животът ми е скрит в Него, а бъдещето ми е сигурно в Твоите ръце. Благодаря Ти, Отче, че не ми даде дух на страх, а дух на сила, любов и разумност. На Теб принадлежи цялата слава, чест и хвала, сега и завинаги. В името на Исус Христос се моля. Амин.